Здравейте! Аз съм Вики и днешното видео е посветено на една много интересна за мен тема и всъщност много наболяла сред голяма част от жените, а именно темата за появата и премахването на целулита. Целулита всъщност е проблем, с който наистина много голяма част от жените се сблъскват. Независимо дали са по-пълни или по-слаби, това няма отношение към това дали ще се появи целулит. И е така доста неприятно нещо, което много може да окаже влияние върху самочувствието на една жена и нейното себеусещане. Много жени се притесняват от това нещо, притесняват се да се съблекат на плажа, например. И като цяло е доста дискомфортно състояние на кожата, на тялото. И всъщност в това видео ще ви разкажа малко повече за целулита, защо се появява, какви са видовете целулит и как бихме могли да го премахнем. Какво е целулита? Целулита е неравномерно натрупване на мастна тъкан под кожата. Когато мастната тъкан започне да расте, и започне да избутва кожата, ако с кожата от своя страна започва да изтънява, и тогава се получава точно този релеф и този ефект на портокаловата кожа. Всъщност появата на целулита е за всеки един човек трябва да бъде аларма, ехо, нещо не е наред, да сигнализира, че нещо в нашия организъм не е наред, че сме излезли от баланса, към който се стреми нашето тяло, и да направим нещо, за да му помогнем да се справи възможно най-бързо и най-лесно с неразположението и с този дисбаланс, който е възникнал. Как се появява целулита и защо? Всъщност целулита се появява, когато нямаме достатъчно движение в нашето ежедневие, нямаме балансирано хранене и балансиран режим, в дехидратация сме, т.е. не пием достатъчно вода и колагена в тялото ни не е достатъчен. Това са основните 4 неща, които са фактори за появата на целулит. И сега съвсем накратко ще штриховам някои неща, които са много важни, свързани с тези фактори. Започвам с водата. Водата, всички знаете, че е едно от най-важните неща за човешкото тяло. Въздуха и водата. Не можем нито без въздух, нито без вода. Тялото ни се състои от огромен процент вода. И трябва да си набавяме достатъчно количество вода ежедневно, за да може нашето тяло и всички наши органи да функционират правилно. Какво се случва, когато нямаме достатъчно вода? В тези моменти организмът е лишен от възможността да пречиства и да функционира нормално, да изчиства шлаката и ненужните му вещества, и тогава започват редица проблеми. Когато нямаме вода в съединителната тъкан, тогава всъщност колагеновите влакна започват да се втвърдяват, което също оказва изключително голямо влияние върху появата на видимия целулит. Когато мастната тъкан се увеличи, колагеновите влакна се втвърдят и имаме един разкошен твърд целулит, който се вижда при всяко едно положение, в което сме застанали. Много често, когато сме в дехидратация, когато не приемаме достатъчно вода, тялото ни е в един така наречен дисбаланс на елементите калий и натрий. Много жени виждат, че, да речем, когато приемат сол, ядат сол или по-солени храни, започват да отичат. И те решават, че край, спираме солта, това е нещо, което ни кара да отичаме. Да, обаче в момента, в който спрем солта, като тук въобще не говоря за готварската сол. Готварската сол, онази бялата сол, е една от трите бели смърти, редно с бялото брашно и с захарта. Тотално трябва да бъдат изключени от менюто. Те са крайно нездравословни и всички гурута и всички хора, които се занимават с здравословно хранене и начин на живот, са единодушни по този въпрос. Говоря или за хималайска сол, или за едраморска сол, в които има достатъчно микроелементи, които са необходими на нашия организъм, и всъщност чрез солта те си ги набавят. Там, когато спрем солта, какво се случва? Получава се именно този дисбаланс натрий и калий, като единият елемент отговаря за това клетката ни да бъде хидратирана и държи водата вътре в клетката ни, а другият елемент
отговаря за това извън клетката да има достатъчно вода. Е да, обаче, когато те са в дисбаланс, какво се получава? В клетката нямаме вода, тя започва да се съсухря и остава суха и дехидратирана, докато около нея има много вода и започваме въпросното да имаме въпросното оттичане, всъщност от което толкова много се притесняваме. И какво трябва да направим в случая? Да започнем да пием вода с сол. Водата трябва да е сладка, леко мазна, защото едрата морска сол сама по себе си е леко мазна, и да пием вода с сол, за да можем именно да възстановим този баланс натрий и кали. И в момента, в който той е възстановен, приемаме достатъчно количество вода, тялото ни започва да е в хидратация и тогава вече и целулита, и всякакви, и да на повечето килограми, нормално тегло, и всякакви проблеми в нашия организъм са много по-лесни за промяна и за обработка, така да се изразя. Така че, изключително важно е да не сме в дехидратация. Когато сме в дехидратация, тялото не реагира. И колкото и да тренирате, например, колкото и да спортувате, каквото и да правите, нито ще можете да свалите килограмите, които искате да свалите, нито ще можете да стегнете, нито ще можете да махнете целулита, защото тялото е в дехидратация. Тялото ни трябва да има достатъчно вода, за да може да всички процеси в него да вървят гладко, за да може очистването да се получава и да се случва, а не определени клетки и тъкани да се втвърдяват и да се съсухрят, защото им липсва вода. Когато нямаме вода, това се случва. Например, една краставица, като я обелим и оставим за няколко дни на слънце, цялата вода от нея излиза и тя се съсухря, става мека и някак безжизнена. Също нещо случва и с нашето тяло. Затова е изключително важно да пием достатъчно количество вода. Колко е достатъчно? Ами достатъчно е 0,33 литра по вашите килограми. Да речем, за моите 54 кг, аз трябва да пия около 1,8 литра вода на ден. Имайте предвид тук, че ако пиете кафе, зелен чай, тези неща водят до дехидратация. Тоест, на всяка една чашка кафе трябва да добавите една чаша вода. Повече. Има три основни етапа при появата на целулита, които бихме могли да разграничим. Целулит. При него започва изменение на мазната структура. И вече хранителните вещества, водата и микроелементите се придвижват по-бавно до съответните части в тялото. Тук би трябвало да ни светне лампичката веднага, че нещо в нашия начин на живот не е окей. И ако още в този етап хванем проблема и го оправим, то няма да се стига до следващите етапи на целулита. Вторият етап е вече при който при определени положения се вижда целулита. При него мастните клетки, които се намират непосредствено под кожата, започват да набъбват и започват да избутват епидермиса, започват да избутват кожата. В резултат на това избутване кожата започва да изтънява и вече започва да има, да се появява тази текстура на кожата, така наречената портокалова кожа. И вече третият етап е всъщност твърд целулит, който се вижда при всяко едно положение на тялото. Тогава какво се е случило? Мастните тъкани, мастните клетки са нараснали, набъбнали многократно, колагеновите влакна са се втвърдили и всъщност се получава една красива повърхност от втвърдени мастни клетки, колагенови влакна. Този етап е така най-тежкият етап при целулита, ако мога така да се изразя. Всъщност целулита може да се премахне много лесно, когато правим правилните неща. В какво се изразяват тези правилни неща? Ами трябва да включим повече зеленчуци в нашия режим на хранене, трябва да изключим захарта, трябва да изключим бялото брашно, трябва да изключим като цяло тестените неща. Те не дават почти никаква стойност на нашия организъм. Те пълнят корема и създават една тежест на корема и на тялото. Мислено ни кара да се чувстваме сити, но всъщност стойността, която дават на нашия организъм, е ниска.
И поради тази причина, лично аз съм изключил от менюто си всякакви тестени неща, защото те не ми дават стойност. Те дават количество, но не дават стойност на организма. По-добре да издадем една купа огромна салата, която в корема ще е лека и ще вземе повече място, отколкото да изядем две филии хляб, които в корема ще се спластят така хубаво, ще ни придадат усещането за ситост и за тежест, но няма да ни дадат тази стойност, която всъщност нашия организъм има нужда. Като цяло можем да разделим целулита на два основни типа – течен и твърд. Има много други типове целулит, но най-така общо и лесно достъпно е да бъдат разделени на тези два типа – течен и твърд. Течният целулит е много по-лесен за премахване, може да се премахне буквално само от кардиотренировки, раздвижване на кръвта и лимфата. При твърдия целулит има нужда от разбирни процедури. Твърдия целулит се вижда дори когато човек е просто изправен. Не е необходимо да се стисне кожата, за да се види целулита, както е при течния целулит. И при него се изисква малко повече време за неговото премахване, но не е невъзможно. Лично аз години наред се борех с целулита. Винаги съм била слаба, но някъде от, може би, 19-та или 20-та ми годишнина ми се появи целулит по задните части, по бедрата. И от тогава е буквално една борба много-много дълги години, докато не осъзнах всъщност, че аз, докато не си оправя храненето, докато не спра да пуша, защото това също оказва изключително голямо влияние, цигарите, алкохола, храненето, захарта, стреса, съня. Всичко това оказва изключително голямо влияние върху състоянието на нашето тяло. Тоест, за да махнем целулита или за да махнем какъвто и да е проблем в нашето тяло, ние трябва да подходим комплексно. Не може да седим, да речем, да се мажем с крем против целулит и след това да отидем и да изядем три вафли и да изпием едно кафе с 5 лъжички захар. Нищо няма да стане. Нито крема ще подейства, нито целулита ще изчезне. Така че подходът е наистина комплексен и трябва да мислим за това как да започнем да живеем, как да променим начина си на живот, така че тялото ни да се чувства добре, да получава всичките му необходими микроелементи, витамини, минерали, вода, въздух, така че то да бъде наистина здраво. Здравото тяло няма целулит, няма тръбички под очите, няма пъпки по лицето, по гърба. Здравото тяло е здраво и си лечи от километри, кога някой е наистина здрав. А той е здрав благодарение на усилията, които полага и на нещата, които прави собственото си тяло. И сега да стигнем до най-важното. Какво е решението на проблема с целулита? Как всъщност да се отървем от целулита? Какво целим всъщност? Целим да имаме физическа активност, за да намалим мазнинките и масната тъкан и да възобновим колагеновата тъкан, която се е втвърдила вследствие липсата на вода. Какво трябва да започнем да правим? Задължително трябва да имаме движение. Ежедневно трябва да имаме движение. Когато тялото се движи, тогава започва раздвижване на лимфната система, тогава започва очистването, тогава може да започне детоксикация на организма. Просто нашето тяло е създадено за да се движи, ние имаме нужда от движение. Така че всеки ден е хубаво човек да има движение на тялото, някаква тренировка, хубаво да има кардио, защото именно кардиото помага много, много бързото премахване на целулита. Особено течният целулит може да бъде премахнат изцяло с кардиотренировки. Трябва да започнем да приемаме колаген. Както казахме, колагена започва да се втвърдява, не е достатъчен на тялото, кожата не е толкова еластична, кожата започва да изтънява. И ето го нашия приятел целулитът. Започваме да приемаме колаген. Дали ще е под формата на хранителна добавка, най-хубаво е в случая да е телешки колаген, който именно оказва влияние върху нашата кожа. Може също така да започнете да се мажете с течен жив колаген. Лично аз това правя от известно време и виждам наистина много-много добри резултати върху кожата, както проблемните зони, които бяха с целулит, така и върху кожата на лицето ми. Затова, ако ви е интересно, мога да ви разкажа повече в някое друго видео. Започваме да пием повече вода. Вода, вода, вода. Трябва наистина да пием достатъчно количество вода, за да може процесите в тялото да работят
правилно, за да може тялото ни да се изчиства от ненужните му неща, за да може колагеновите влакна да не се втвърдяват, за да може тялото ни да е хидратирано, клетките ни да са хидратирани и тогава могат да работят коректно и правилно. Вече ви казах за водата с сол, за да можем да оправим този дисбаланс натрий калий. В момента, в който го правим, тогава тялото може да е напълно изцяло хидратирано, както клетката, така и извън нея. И всичко да е балансирано. Когато имаме твърд целулит, ни трябват определено и със сигурност някакъв тип разбивни процедури. В момента има наистина много такива различни, като започнем от вакуум процедури, от пресотерапии, LPG, мануални терапии с ръце, вендузи. Идеята на това нещо е твърдия целулит, който е на буци, с пластени големи буци, да се разбие с тези разбивни процедури, да се превърне в течен и след това с кардиотренировка, с загряваш някакъв антицелулитен крем, да се изчисти от организма. Също така, не на последно място, има две много-много важни неща. Дишането, както още в началото започнах, кислорода и водата са най-най-важното нещо. Когато клетките ни не са наситени с кислород и с дехидратация, няма как да очакваме тялото ни да бъде здраво. Така че дишането и насищането с кислород е изключително важно и помага за изчистването на целулита, колкото и странно и фантасмагорично да ви звучи. Абсолютен факт. Кислородът е изключително важен. И другото нещо, което можете да правите е контрастни душове. Студени душове на засегнатите зони също помага изключително много за справянето с целулита. Лично аз много дълго време имах вътрешна спирачка да опитам въпросните контрастни душове, защото не можех си представя да се поливам с ледена вода. Започнах само с зоните на бедрата и малко дупето и виждам наистина ефект буквално за седмици. Така че контрастните душове изобщо не са за подценяване, действат изключително добре върху целулита. Не на последно място също слагаме тренировките. При наличие на целулит е необходимо, задължително дори според мен, да се тренира. Защото дори да се храним балансирано, здравословно, нещо трябва да предизвика този целулит, който е там и си седи, да се махне. И това нещо е именно движението. Някакво интензивно движение ни е необходимо, за да може този целулит да се раздвижи и да се изкара от тялото и да се премахне от тялото. Загряващите кремове, които са антицелулитните кремове, също са супер, но те трябва да са в съчетание с движение. Защото ако само се мажем и си лягаме след това и чакаме целулита да изчезне, лично аз съм силно скептична, че това би могло да стане. Ще се радвам, ако някой има такъв опит да сподели, защото това е чудесен, лесен вариант, в който не се налага да се потиш и да правиш нищо друго, освен да си купиш кремче от някъде и да се намажеш. Лично аз не вярвам в това, защото много дълги години съм опитвала съм какво ли не и докато не започнах да пия вода, да се храня балансирано и да се движа, целулита си седеше. Да, на приливи и отливи понякога намаляваше, понякога се увеличаваше, но си седеше. Като цяло съм забелязала, че при мен целулита се появява от млечни, от захар и от тесто. Това са трите неща, които наистина стимулират целулита. И дори да съм се изчистила напълно, ако между 3 и 5 дни ям само, или не само, но наблегна на подобен тип храни, на шестия ден ще си имам целулит, все едно съм си го отглеждала цял живот. Така че, лично за мен, когато се борите, когато така решите наистина целенасочно да вървите в посока да премахнете целулита и да се изчистите тялото, трябва да премахнете млечни, захар и тестени, да включите много зеленчуци в режима си, да намалите въглехидратите, като ориз и картофи, и да започнете да се движите. Движение, дишане, пиене на достатъчно количество вода. Има и нещо друго, което ми се иска да включа в това видео, и то е кои етерични масла биха могли да ни помогнат за справяне с целулита. Както знаете, аз съм изключително голям фен на етеричните масла и понеже вчера всъщност публикувах статия за 11 етерични масла, които ни помагат в борбата с целулита, и като я публикувах в блога и реших, че
е хубаво да направя видео за целулита, защото лично на мен това ми беше болна тема много-много дълги години наред. И сега, когато почти съм изчистила този проблем, казвам почти, защото има някакви малки нещица, които само аз виждам, но ги има, се чувствам някакси длъжна и ми се иска да споделя личния ми опит и как съм стигнала, през какво съм минала един вид и как съм стигнала до оправянето на този проблем много годишен. Защото много жени страдат именно от това нещо и с години наред се мъчат да го премахнат, а всъщност целулит се маха много лесно, стига да правим правилните неща. Етеричните масла, които биха могли да ни помогнат в борбата с целулита, са някои цитруси, като лимон, лимонна трева, мандарина и грейпфрут. И четирите, които изредих, могат да се приемат вътрешно в чаша с вода или в някаква любима напитка, а също така могат да участват и в кремче за мазане на засегнатите зони. Аз съм си направила едно такова кремче с база кокосово масло и 40 капки грейпфрут. В 30 мл кокосово масло съм сложила 35 капки етерично масло от грейпфрут. И 5 сложих... Какво сложих? 5? 5 лавандула сложих, точно така. Лавандулата е петото масло всъщност, което може да ни подпомогне много при наличието на целулит. И затова съм си направила такава комбинация, с която си се мажа след всяка тренировка. Всъщност преди тренировка мажа хубаво с загряващ крем, раздвижвам след това хубаво, защото тренировките, които водя, са кардиотренировки, раздвижвам хубаво всичко и след това се скъпвам, правя контрастен душ и най-накрая намазвам с въпросното кремче. Мирише божествено и действа много-много добре на тялото. Освен че омекотява, лично аз виждам ефекта и при целулита. Като пак казвам, подходът при наличието на целулит е комплексен. Не може да правим само едно и да лежим на него и да очакваме да се случи нещо. Няма да се случи. Трябва да напаснем всичките парченца от пъзела, за да може накрая да видим цялата картина. Не може да ядем захар и тесто постоянно и да тренираме постоянно и да очакваме, че целулита ще изчезне. Няма да изчезне. Както и не може да се мажем само с кремове и да се храним много-много стриктно и балансирано. Пак не можем да очакваме, че целулита ще изчезне. Или пък да тренираме много, но да не пием вода. Просто всичко е толкова свързано, че едното не може без другото. Трябва да напаснем абсолютно всичко и да придобием една такава пълнота, което всъщност е нашия начин на живот. Важен е начинът на живот и да подходим комплексно към тялото ни, към проблема, за който тялото ни алармира чрез появата на целулита. Шестото етерично масло всъщност, което ни помага при целулита, е маслото от кипарис. Едно много интересно масло, което всъщност подпомага на тялото, стимулира тялото, като стимулира кръвопоток. И по този начин подпомага неговото очистване, очистването на тялото. Маслото от кипарис може да се използва като допълнение в кремчето, с което се мажем против целулит. Също има много добри отзиви за неговото въздействие. Има още 5 масла, които се славят точно със свойството си да ни помагат при наличието на целулит. Ще оставя отдолу линк към статията, която публикувах вчера. Ако ви е интересно да погледнете кои са тези масла и като цяло, ако ви е интересно как бихте могли да ги използвате, оставим линкче долу. Ще оставя линкове в описанието също и към някои по-интересни темички, свързани с етеричните масла. Ако ви е интересно, може да разгледате. Не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, където всяка седмица качвам някое видео, свързано с етеричните масла или с различни интересни неща, през които аз съм преминала и споделям личния си опит. Ако имате някакви въпроси или искате да коментирате нещо или пък знаете някаква магическа отвара, която помага за изчезването на целулита, без да има нужда нищо да се прави, много ще се радвам да споделите, би помогнала на наистина много-много хора. Чао за сега!